скъпи приятели! И мен ме фана баба Шарка, така че ще направим сладка питка. Слагаме 3 чаши брашно, слагаме една мая. Сега слагаме 270 грам мляко и после яйца. Давно не съм чукала яйца. Уау! Браво! Сега слагаме Една лъжичка мед. една ложичка мед. Слагаме 4 супи олио. Браво! Още една. Защото ние сложихме преди малко една. Браво! Сега слагаме една Лъжица сол. една ложица сол. Слагаме 2 захарни ложици. Слагай. Знаеш ли две колко е хубаво? Бръкни. Хубаво. Браво. Сега почваме да бъркаме и ще месим. Сега месим питката и я оставяме да втяса. И сега блъскаме 100 пъти. Сега оставяме да втаса в фурната. И сега ще ви покажа крайния резултат.